едни специални награди, но след тази песничка ще обявя кой ще говори, какво ще говори. За сега ще запазим всичко това в изненада. Днес утре нас има един специален гост, който ще вземе думата и ще награди всички заслужени за тези 20 години от създаването на Лозенец Юнайтед. Истинска звезда, която е точно тук сред нас, човекът, който отрасъл заедно с вас, човекът, който е част от вас. За всички тези, които имат пръст във всичко това, което се стоял пред последните 20 години, всички тези, които заедно са постигнали успеха, който постигнал Лозенец Юнайтед, ще ви помоля за малко аплодисменти за господин Юлиан Верков, който ще дойде тук при мен, за да връчи тези плакати. Още аплодисменти. Няма да казваме повече неща за тези господин, всички го познавате, така че очаквам, той си приготвил лищата. Да видим какво е, приготвим в неговите личите, заповядайте. Добър вечер. Тук има някакви личища. Тъй като аз съм единствения глупак, който се съгласи да говори по микрофона, защото Киро отказа. И съм известен от Ашаков Лозенец, затова ще участвам като връчвам награждаването. Така и не се начин. Абе, между другото, много ви благодаря, че съм имал възможност да поиграя футбол с вас. Сега разбрах, това ми е грешката. Винаги съм се опитвал да гледам краката на футболиста, не топката. Не трябваше да гледам топката. За съжаление, някои предполагам имат спомени от моите игри. Така, започваме с първото награждаване в раздел спонсори. Почетен спонсор, първи е Bet365. Почетен спонсор за 2010-2011. И 2011 и 2012, как съм го писал това, сигурно съм го писал. Да, извинявайте за нецензурираните изрази, не мога да говоря. Bet365, заповядайте. Нека да дойде да вземе наградата фактически. Може би ще бъде малко нужно осветление. Що? За може да бъде заснен този страхотен момент с камерата. Bet365 няма днеска, т.е. бяха за малко, един от тях. Те много ни помагат тази година, аз ще вземеш им го дам. Те ни помагат втора година поред и се надяваме трета до година пак да дойдат. Така че Bet365, сериозен спонсор, най-сериозен до момента. Мерси. Стара много официално, махаме нецензурираните изрази. Започваме с втори почетен спонсор. Имам честа, добре, почвам официално, имам честа да обявя почетен спонсор за 2006-2007 година Мариана Стефанова Никола. Заповядайте. Не е това. Момент. Леко. Така. Ей, заповядайте. Радмил Петров. Благодаря. Както винаги, много словен. Така, втора награда.
това е трета награда. Айде малко по-тихичко от губищо отзад. Асене, да не дойде да изкърта зъбите. Мариана, плътни ти казах. Мариана Николова Николова, почетен спонсор 2007-2008 година. Това е възпитан човек и честни на мене. А какви сте уредени награди? Какви сте за пичи, умики? Яворе! Уреждали сме спонсори. Яворе! Яворе, цяла вечер гледам как излагаш брат си по телевизията. Между другото трябваше да бъдеш танцор в трупата на Майкъл Джексън. Имаш жестоки заложи, правим впечатление. Така. Минаваме на почетни президент. Да обявиме, предполагам се, че го познавате, Ивайло Манджуков. Здравейте, честито! Радвам се да ви дадем на почитателите. Две думи, много благодаря. И аз ти благодаря, че дойдеш с нас тази вечер. Така. Следващия почетен спонсор е Слави Крашевски. Аплодисменти! Живее на Яворец 10, той живееше на Яворец 8. Нали се сещате? Това е! Александър Кошичаров! Абе, Руми! Мисля, че не мога да продължа след това слово. Така, тук е една специална награда за почетен изпълнителен продуцент и директор продукция към Лозенец Юнайтед ТВ Антонио Петров! Антонио не е Радмил Петров, да. Това е брат ми. Така ли? Вижте! И неговият съученик Марио Стойков е тук. Къде е? Боже. Боже. Той не е за показване, а пода. Мерси. Нека да се оставя там. Мерси. Много поздрави. Виждам, виждам. Предам. Така. Сега една много интересна награда, която е написана неправилно на самия плакет. Моля да извините. Казва се почетен председател на фен-клуба на Лозенец Юнайтед Кремена Арамова. Написано председател, извинявай, не съм го писал аз. Ми, много ви благодаря и пожелавам поне още 100 пъти по толкова на 200 години да се съберем. Това е. Ще напред на медицината! Мерси, 100 пъти по толкова на 200 години. Така. Минаваме към почетен маркетинг директор на Лозенец Юнайтед. Кой е? Кой е? Кой е? Еми Весо. Разбира се, Веселин Кой. Ми, освен да кажа, че сега съм на 40 години и точно половината ми живот е бил осмислен от Лозенец Юнайтед. Благодаря. Започват най-интересни награди. Хора, които са играли над 2 сезона в Лозенец Юнайтед. Някои повече от 2 сезона, но някои само 2. Започваме под... Айде да не се прекъсваме, ако обичате, искаме, мерси. Започваме с първия ми попаднал. Не. Жесток глупак, между другото. Ами, колкото и банално да звучи, мога да кажа, че е най-добрият футболист от певците и най-добрият певец от футболистите. Преди малко, като гледаше филма, той каза, виж какво момченце съм бил, ми все още си такова, бе, Тончо. Тончо Тончев! Тончо
Няма да забравя първия турнир в фестивала. Юлиан беше треньор. Отбелязах един хубав гол и го яхнах. Сякаш исках да го чукам. Не съм искал да те чукам, повярвай. Що? Не харесвам мъже, въпреки че си готин. Благодаря, изкарах невероятни 10, 12, 13, не знам колко. Да, има статистика, ще се разбере колко години. Лозенец Юнайтед ми даде страшно много. И аз се опитах да дам много за отбора. Със сигурност ми е дал повече. Благодаря на всички. Благодаря за наградите. Точно! Точно, между другото, мисля, че си дал повече на маса, но това как? Жестоки. И той не мога да го губя, извиняйте. Добре. Ще кажа, че това е единственият италиански футболист в Лозенец Юнайтед. Манчо Иванов! Има и на някакви моменти, но най-хубавите моменти са когато водим с 7-8 гола и се псуваме целия отбор и други въпроси какво става. Това е най-интересното в основата на Лозенец Юнайтед. Благодаря за наградата. Желая приятен вечер на всички. Манчо! Италиански инженер. Следващия поред футболист е, айде вече без глупостите, сериозно, Николай Тодоров. Аз съм много развълнуван и затова само ще кажа благодаря за всичко през 20 години, които съм бил и на трибуната, и на терена. Благодаря ви. Ей, слава Богу, един вратар, че само хиноше. Адриан Димитров. Набил, бе! Честичко. Кво има в тази турбичка? Само няма да се пита. Сега да няма да гърми нищо тази вечер. От името на Адриан Димитров, благодаря много. Просто ги скрили тук, няма никой не е срамен. Ей, жестока стоя. Изгледай микрофона, точно това име. Точно това име ми спря микрофона. Не знам какво е паднал. UPS! UPS! Да. Чакай, как няма UPS? Няма. Може ли можете водка? Работи микрофон. Тук има нещо, което не знам доколко е верно. Пише футболист с заслуги към успехите на Лозенец Юнайтед за периода 1991-2004. Според мен има жестоки заслуги към всички производители на алкохол в света. Няма какво да кажа. Извинявайте. Асен Дилов. Обичам ви всички. Благодаря се, че съм играл в този отбор, съм го поддържал и съм бил на трибуните. Желая ви много здраве и се надявам отново и след 20, след 20, след 30, след 40 години да сме заедно пак така. Обичам. Благодаря.
Сега... Абе, на мен е много трудно да ги връчвам тия награди, да ви кажа честно. Това е едно момче, вече не е момче, има едно лайнос, което игра сам срещу цял клас в 35-то училище и губи. Само с един вратар. Батката. Благодаря на всички. Искам да кажа, че има хора, които малко не знаят. Но няма такъв отвор, който колкото повече пиехме, толкова по-добре играе. Всичко добро на всички. Човека, който споделя живота си с шефа на фен клуба на Лозенец Юнайтед. Иван Антонов. Благодаря всички, които са усвоени уважат. Това са незабравени години за мен и макар да няма спо да помогна, наистина съм бил горд, че съм част от този отбор и успех за напред на Лозенец после 20-30 години. Но ле няма да повече просто ти. Борислав Димитров. Бубали! Немното! Айде да бъде за мен. Първо ще ти обилеем всички. Много благодаря от името на Бот. И то няма по една, остана една. Е това, може ли вие да го обявите? Един човек, който видяхте, че освен... Единственият човек, който видях, че може да спи да танцува. Аз не мога да кажа това име. Владимир Рашков. Ами, първо много се радвам, че е един от любимите ми актьори, господин Врачански. Благодаря ви. Уважи това мило тържество. Да благодаря на всички, че сте дошли и да се виждаме по-често. С това официалната церемония по връщането приключи. Сега пожелавам на всички вие, ако може да ви вижда Владимир Рашков до края на вечерта. Ще бъде много хубаво. Имаме и две много специални награди, които ще дадем тази вечер. Едната е миналата година, т.е. края на миналата година, се проведе на интересен спор, дебат за футболист на годината за миналата година. Много от вас участваха, много малко от вас гласуваха. Абе, но на година! И условието, което имаме поставено тази вече за тия две награди, е, че те трябва да бъдат споделени с цялата група тук. Първият човек, който ще извикаме тук, се казва Совета Слаков. Той печели една много приятна награда. Футболист на годината! Футболист на годината за 2011. Не бяхме ли двамата, бе? Не бяхме ли за... Как стана това? Управител на съвет реши, Съвет Аслаков. Пиши го на бутилката, аз нямам нищо общо. Така, и има още една много специална награда. В филм от един час, около 45 минути, гледахме Кирил Иванов. Не знам дали това е нещо нормално, но Кирил Иванов беше част от нас и той, и сме част от него. Киро подчели една награда специална. Той е, не е втора, тя е първа. Вечен гол майстор на Лозенец Юнайтед, Кирил Иванов.
Писи го на бутил. Известният Кирил Иванов. Много съм развълнуван. Мисля, че и три хора не си взех тази награда. Не знам какво да кажа, това ме изненада много. Искам да благодаря на абсолютно всички хора, които жертваха от свободното си време, от живота си, бяха лишени от семейството си. Защото играя за Лозен Националитет, това е нещо много повече от... Как да го кажа? Това е повече от религия. Не е лесно да се отделяш от семейство, от деца, от ангажименти, да отделиш един час през свободното си време и да защитаваш цветовете на този велик отбор. Искам да благодаря на всички, които са играли, които ще играят и да знаят, че това е Лоза Националитет е нещо свещено и ще го защитаваме докато сме живи. Благодаря. Манчо, почва карокито. Да, наистина след малко започва карокито. Аз тук съм приготвил едни огромни списъци с много песнички, така че който желая да ни попее тази нощ, да се позабавлява заедно с нас, нека да си вземе списъците. Те са с различни стилове, различни песнички, а ако случайно пък ви мързи да четете или пък не можете да четете, заповядайте при мен, аз ще се постаря така да потърся песниката, която желаете. Така че нека да продължим да се забавляваме. Създаването на един от славните отбори на София, Лоза Националитет. Може, но някой иска може да вземе микрофончето. Към някой бряг, кажи ми, кара ми е някак си, даже ми е страхотно я кара, слежам чужди пощоли и дързя вас, дързя вас. Налей ми чай, стари мой приятелю, махни страха и дай на тата злото забрави. Що тази нощ е толкова снежна, може ли да знаеш деня, за да поемете посоки своя път.
че няма нищо сложно. Благовесно, мелодията си върви, просто текста и той върви, четете текста заедно с теорията и всичко се получава. Преди да продължим със следващата песичка, искам да поканя господин Луканов да заповяда, да каже той 2-3 хубави думи за този доста славен отбор. Ако обича господин Луканов да заповяда тук, за да каже 2-3 думи. Къде са вашите аплодисменти за господин Луканов? Поздравления за всички, честито на всички. Искам, макар да не съм бил част от този отбор, бил съм срещу него, бил съм около него. Радвал съм се на успеха, да бъде постигал. Искам да честя този юбилей, който със сигурност изглежда различно в различни очи. Та страна е достоен за уважение, защото не е малко толкова години да се поддържа този дух. Това добро приятелство. А със сигурност обаче вярвам, че това е само начало. От тази гледна точка, че те първа предстоят много такива юбилеи. И искам да пожелая да бъдете винаги заедно, да се подкрепяте, да се помагате, защото всеки ден, всеки час, всеки миг като този днес е повече от всяка купа, всеки медал, всеки гол. Много да сте здрави, пазете този квартален дух, който носи сантименти, носи толкова симпатия. И така, въпреки че навлязоха толкова технологии, пожелавам ви пак да се събирате, свиркайки си под прозорците и да гоните топките. Всеки неделя. Много здраве, много успехи, всичко най-добро от мен. Така, ние продължаваме с нашето караоке и с разлогата песечка на жреците. 20 годишна среща тук, на това хубаво място. Така че да видим кой ще бъде следващия, който ще се подлъжи. Пак ви напомня, тук има едни списъци с песнички, така че разгледайте ги. Има много богата колекция от караоке песнички, така че не се притеснявайте. Yeah.
представяне на тази страхотна двойка. Продължаваме с още една страхотна песничка на легендарната група Штурците. Канарче, ова стига, бе, дай вече пак! Може и лека провокация! Дай пак! Канарче, ела тука, че обряха се. Аре, аз се ходи от Бога. По-добре, уши да това! Абсолютно съм сигурен, че ще дигнем се на тя. Да, аз. Чаве, пламене, ти няма си. Пламене, трети, фото от пара. Имам, имам, имам. Той има тук опция, пластик, по-купо средата. Ама, не, бе, аз пляхай, пляхай. Това е първи от Бога. Е, това е най-първи от Бога.
91-а година зал фестивал. Точно, ти си отбор, бе. Топчета ли си носи? Окей, някои снимки съм направил. Добре, продължавам. И сега крик! След малко, ако стана, ще се насира. Ето е. Обаче видите за много години. Аре, влизай вътре. Чакаме те. Дай ми извъртиняци. Ти усети ли диалога ми с бачовите? Аз му казвам, обаче видите за много години. Той ми казва и за мене. Извъртиняци. С Радмил Петров сме. Легендата на Лозенец Юнайтед, както така, наскоро се наложи. Наскоро? Аз съм легенда от 15-20 години. Така, толкова 20 години. Трябва да отговори на един единствен въпрос с две подточки. Вашият най-щастлив и вашият най-тъжен момент през тези 20 години в Лозенец Юнайтед. Е, не мога. Кое ви идва първо сигнално? Значи най-щастни моменти съм имал... десетки, да не кажа нещо по-голямо. Защото винаги не ни е достигало нещо да се докопаме до нещо голямо. Нещастните са били повече. А най-щастливите? И поне един от тях, да споделите. Имало е много истина. Също така е много. Най-обикновена победа. След добра игра. Това ми достава удоволствие. Когато някой дойде и каже браво, ема. Това ми. Не мога да... Аз си спомням един момент, който с червен картон цялата зала в Фенс Кенеди аплодираше. Това остави ли ви велик или било нещо ми било? Не ми остави, защото загубих. Ако бяхме били, ще ще го остави. Благодаря. Турнира за крал на зоната, остави ли Белек или не? Турнира за крал на зоната не може никой да ми остави Белек с такива туристи като вас. Само 10 дена ми трябва да се подготвя предварително и да не пия. Ще ви пия по три пъти на ден. Смешници такива. И не ме карай! Не карай! Отказвам се! Абе, ми предвидите те в улицата. Те не са си мери капчета. Асен Дилов. Омен, кажете, да, добър вечер. Здравейте. Един от доайените в Лозенец Юнайтед, с много участие и в Холандия, и на къде ли не, и в момента участва 100% с отбора на всякъде. Да, чувствам се фантастично. Един след прост въпрос и две подточки. Най-щастливия и най-нещастният ви момент с Лозенец Юнайтед пред тези 20 години. Най-щастлив, може би, не мога да определя. Най-нещастния е, когато бях на трибуните, бяхме на финал и аз бях готов, бях на трибуните да победим с пусъка последната. Тогава може би е най-нещастният чисто. Визирате дуските? Дуските, стача, когато е пусъка последната. Аз бях подготвен да се хвърля, да пръсувам, нали? Да, ще си бие много щастливи моменти. Не мога да определя какво нещастни. Всичките са били щастливи. Много. Но това беше най-нещастни, със сигурност. Благодаря! Какво значи? Ти за гол, само за малко внимание. Искам да дам думата на човека, който има огромно значение за изграждането, за доизграждането на Лозенец Юнайтед като футболна институция. Господин Лъчезар Паланков, който иска да върши клуба. Браво! Първо искам да ви благодаря, че ми поканихте на това мило тържество.
аз като всички вас съм развълнуван. Много ми се иска... Ще ви помоля малко тишина да запазим. Искам да кажа две думи, няма да ви отекчавам. Тихо! Чух тази вечер, че сме на празненство на футболен клуб. Аз бих направил друга формулировка. За мен Лозенец Юнайтед не е футболен клуб. За мен Лозенец Юнайтед е едно уникално явление. Не само за квартал Лозенец, не само за София, изобщо за българския футбол. Радвам се, че 17 или 18 от тези 20 години аз съм бил много близо до тях, те са били близо до мен, били сме частичко от футбола в България. И въпреки, че през всички тези години нямам спомен точно за шампионска титла, аз си мисля, че те са били шампиони по приятелство, шампиони по купон, шампиони по веселба. Нееднократно. И в тази връзка искам да пожелая още много такива шампионски титли. И нека вашите следовници, вашите наследници, които се надявам да бъдат бъдещата част на Лозенец Юнайтед, да направят така, че да спечелите и така жадуваните шампионски титли. Желая ви го от все сърце, надявам се аз да бъда част от хората, които ще награждават отново други хора с екипа на Лозенец Юнайтед, да, да бъдат вашите наследници. Желая ви много щастие на всички и се надявам да бъдем още дълги години заедно. Благодаря още веднъж, съм част от купона. Купона продължава с една страхотна песничка на One Million Power и да видим господина, който пожелая да изпее, къде е. Предполагам, че това ще бъде поредният дует. Първият гол, официален, първата победа. След двете операции, които претърпях и момента, в който усетих, че вече съм приключил за отбора, естествено дойдоха и миговете, когато ми беше най-мъчно и знаех, че в крайна сметка всяко нещо има начало и има и своя край. Въпреки това съм изключително щастлив. Така от плакета, който получих, за който страшно много благодаря. Дори разбрах, че съм играл повече, отколкото предполагах. Аз мислех, че съм играл около 10-12 години. Оказаха се, че с леки така пропуски поради травми. Но сумарно 16 години съм дал за този отбор. Правил съм всичко възможно да се раздам максимално. Той ми е дал, както казах, много. Винаги ще го обичам. И ми е оставил един незабравими спомени. Така че
Само хубави неща ще си спомня. Въпреки двете операции. Добре. Благодаря за хубавото интервю. Благодаря и на вас и след 20 години да се видим отново. Ради, Ради Георгиев. Един от... актуалната вълна в момента в Лозовец-Юнайтед. Помагам ти чашката веднага. Съм по-актуален. С двата въпроса може ли да започнем? Мога ли да почнем преди двата въпроса да кажем няколко думи? Да. Първо искам да благодаря, че аз бях част от този отбор. Аз бях първия младеж, така се нарече, който се включи в този отбор на много ранна възраст. Първият сред младите, който се включи, бях още ученик. Никой няма да забравя, когато от тази улица, аз живея е там отгоре, напускайки моя дом като ученик, в 6 сутринта, отивайки за Варна, майка ми от балкона подвикваше, къде отиваш? И аз казвам, отивам на турнир във Варна. Турнир по какво? Попита тя. И аз казвам, и футбол. И ти казва, какъв футбол ти, кога си играл в футбол? Беше въпрос на майка ми, бях ученик. Моите два дена, уикенд в Варна бяха неописуеми. Но искам да... Тук искам да кажа, че за мен е най-важното в момента за Лозен Сенатит е едно единствено нещо, е именно, че отбора продължава да го има. Това е за мен най-ценното нещо. Лозен Сенатит продължава да съществува като такъв. Намират се хора, като наши спонсори, които няма да ги споменавам. Намират се момчета по-млади от, даже от мене, което е много впечатляващо. Но за мен е най-ценното в отбора, че в момента този отбор още го има и продължаваме да играеме. Извин, Коле, това ще въпроси на форма сърце. Въпросът е един с две подточки. Подточки. Мартин Петров. Който? Мартин Петров, който след малко ще дойде. Може би и да. Най-тъжния и най-радостният момент. Най-тъжният момент, веднага мога да ви го кажа, е най-тъжният момент, който може би е един от най-щастливите моменти за Лозовец Юнайтед. Именно второто място в Холандия, когато Димитър Данчев пропусна нашата дуспа. И за мен този момент е тъжен, защото ние тогава преминахме през много трудни отбори и реално финал за нас беше матча, който си мислим, че ще го вземем като матч в парка, като една играчка. И това не изгледа още шега, разбира се. Никой не взе. И това е за нас, че никога не трябва да подценяваме никой отбор. Ние подценихме отбора на... Даже не помня как се казва, това още по-впечатляващо. И загубихме финала. Така че това за мен е най-тъжният момент, че ние не успяхме да вземем първото място в Холандия. Тук се случват истоки истории. Това е... Сичаро. Това са хора, които не са от Лозен Юнайтед, това са хора от Лозен Сити, които посещават без да поканени нашите събития. Да, Сити, чувате какви неща пеят. Така че, моят най-тъжен момент беше този. Най-щастливият момент, разбира се, няма какво да крия, е момента, в който постъпих в този отбор. Бях много млад, много малък, още ученик. Така че не помня година беше дори. А на мен е любимия ми е когато Киро... Мартин Петров още... Тази година няма... мисля, че има последния сезон. Мисля, че от тук нататък почваме да градим вече. Не мога да се съгласим. Аз съгласявам. Така че... С твоето мнение. Това са моите два момента, които други въпроси били хората. Това беше. Много ви благодаря за участието. Благодарно си. Много... Въобще за всичко, което правите в момента. Да, много благодаря. На здраве на Юнайтед Бълваза. На здраве, аз тук пия моята първа чаша вино. И единствено за тази вечер, аз съм на режим. Пламене, вижте, прави всичко възможно до година да се върнем в вашата лига, защото тази не е за нас. Сега е момент. Сега е момент, точно Мартин Петров. Добър ден. Вечер. Добър вечер, да. С един... Единствен въпрос с две подточки. Най-щастливия и най-тъжния момент във вашата кариера, във вашия усещания. Щастливите моменти са два или три, когато съм играл в Холандия финал и съм бил там. Асен сме го виждали как преживява нещата. Най-тъжния...
Най-тъжен нямам, има всяка загуба за нас е тъжно. Както този ден матча, нали, разбрах как беше. Да. И не минаването на групата в Холандия тази година. Това за мен са двете неща, които трудно ги преживявам за мен. Защото турнира в Холандия тази година беше преодолим. Място, нито Меси, не знае за какво стана дума, нито Меси, нито холандските отбори бяха толкова силни, но ние явно бяхме преговорени. Просто като за играчи, не минаването на групите, мисля, че за мен до сега. Имаме тежки матчове в Велико Търново, знаеш, на турнири, в Боровец имаме тежки турнири, но това, в момента, където минахме групата тази година, мисля, че беше за мен поне доста тежко. При положение, че сме играли три финала. Но капитана сега, като се пенсионира, мисля, че от година ще почнем да градим с оперираните момчета, които се възстановят, дай Боже, до година ще вземем едно-две момчета. Още. Кой според тебе ще вземе неговото място и няма да се игра с няма, топа? Няма, няма, в футзала няма футболист на този пост. Искаш да кажеш, че няма, няма такъв пост. Такъв пост в футзала и паленото, четири човека. Играта с такъв пост може да е демонено. Явно носеше успех пред си. Носеше, но не с този професионален футзал, който играем в момента. Ние в момента играем с, може би, седемте най-добри отбори в София. Във Варна ги видяхме в Боровец как играят петите. Просто турнира и футзала просто растат много нагоре. Ние тръпчим на едно място с нашите схеми стари. Това беше. Киро се вкарваше по 200 гола сезон, но не е това голата разлика на Киро и нашата врата, което мисля, че до година ще се промени. Няма да имаме изявен гол майстор, но може отбора да расте напред, да носи обратно отчетата, защото много конфузи. Знаете, това са тежки операции, скъпи, тегово възстановяване и мисля, че до година отбора ще тръгне. Аз лично се моля Радмил Петров да задържи още един сезон, дай Боже, когато Киро не играе, надявам се. И Рижия да си е с главата, защото без вратар и плеймейкър, който лично си е плеймейкър, така не че не може да вкара. Рижия е добър вратар, Рижия е в доста моменти, изневерявам си. Изплисква маслото, той си е ненормален, обаче е вратарта, вратар са някакво скрива душата. Значи без вратар и без плеймейкър, като Ничо, поне един сезон, за да закрепиваш, защото мали момчета няма в квартала, той се е видял. Тия, които ги взехме, когато аз дойдох да игра в този отбор, имаше възрастни като Ничо, Киро, Коча и така нататък, но ние тогава тичахме, борехме си, бяхме, а сега тия момчета, които ги взехме, младите, не мога да разчитаме на тях, това е цялата истина. Аз вече съм на годините на Киро, когато аз отивам да играя там. Казало им го! Просто нямаме нови попълнения, на които да разчитам. Добре, господин Петров, благодаря. И аз благодаря. И успех. И на вас в вашата начинание. Казал им. Ето един от... Това е, може би, най-атрактивният фен на Лозенец Юнайтед. Това е човек свежен, с който на трибуните не може да е скучно никога. Шори! Посвещаваме 20 годишнината на световния мир и на гладните хора в Сомалия. Няколко въпроса имаме към вас. Не повече от три. Не повече от три. Единият е един въпрос с две подточки. Най-щастливия и най-нещастния ви миг с Лозенец Юнайтед в 20 годишната история. Вие сте гледали много, преживяли сте много. Да ви запаляли, ще ви запаля, знам, че сте. Ви е трудно в този момент. Най-щастливия ви миг ли? Да. Когато се основа клуба тогава? Това е едно сплотяване на колектива, така да се каже, едно време беше така. Колектива на квартала. Това е най-нещастният ми миг с Лозенец Юнайтед. Това е, може би, както каза преждеговорящия Мартин Петров, че няма нови попълнения и нещата отидат на зле. Няма бази. Добре, че господин Колев, направихте една великолепна база. Съжалявам, че не е в квартала. Да, това е най-лошо. Вие как виждате от вашия опит, така и вашата гледна точка нещата? Ами, моята гледна точка е най-правилна. Все пак аз съм гинеколог. На гинеколога гледна точка е най-правилна. Не знам някакъв какво гледна точка от моята. Липсват деца, да. Но аз се старая все пак да помага хоно. Липсват хоно
Македония на гарата. Работа върху това. Защото не забравяме, че все пак Тончо Тончев беше привлечен от женския пазар. От женския пазар, да. Това е един стар квартал, който наистина беше без канализация на времето. Сега мисля, че майта Бойко Борисов прави всичко възможно да оправи канализацията там. И всички останали проблеми. Нещата се оправят. Де са правим деца. Няма някой да се оплаква нашите възможности. И потете няма. Да. Казвам в Холандия, мисля, че там имаме някакви попълнения с се родини, значи на 10-12 години ще има, така да се каже, едно много попълнение на предисти се влее, защото Холандия ще бъде залята. Сега се тупат океаните, ще бъде залята с вода и майките си кажат, кои са бащите, ще докараме тук децата. Добре, аз наскоро ви наблюдавах тренировачен матч на Лозо Александър, където вие показахте едни умения, които така е. Някои от футболистите не ги владе. Това не е тайна за никой. Да, мене ми виха фита на гибона на времето. Така, вие по какви причини не попаднахте на времето в селекцията ами, на Кирилов? Ами, по-особени проблеми, съжалявам много. Защото аз лично видях някои неща, които... Ами аз съм един човек, който по време на матча ни славяше на врата, задни ножици и така нататък. Хората умираха за мен, но за съжаление, за основните проблеми на мен така и нямаше как. Човек не може да се бори с това. Приятел ми беше интервюто, желая успехи на отбора и все така, дано да изкараме, съмнявам, защото това наистина ни последната година, 2012 от живота, няма на лоси, има са 20 години толкова. Често на 40 годишна, да, така е. Вие вярвате в календара на инките или как? Не! По-скоро на майите календара. Да, на майите. Да. И не само това. Добре. Надявам се да сте лош по-рък. Беше прав. Да, беше прав. Съжалявам за което. Затова остават ни още малко мигове от живота. Ако можем, е така, всяка вечер да така се. Да честваме 20 години, 1 месец, 20 години, 2 месеца и така нататък. Добре. Благодаря. Благодаря. Отиваме да се веселим с отбора. Има млади момчета, за които много се радвам. Страши. Това как се каже? Как се каже, това е малко. То сега се контузил. Данче. Данче, много добро момче. Обаче им казах. Киро Иванов ме назначи за технически директор. Казах им, да ги обучавам аз малко, да станат по-атрактивни, ама нямат желание. То като че ли футбол в световен мащаб не е толкова атрактивен? Ами не ме на времето на Германа се викме мамути, сега станаха дете се вика нормални хора. Играят се хората. Едно време, когато аз играех, жените си късаха дрехите просто. Иди бе! Да беше. Но наистина в момента наистина има много, много мои попълнения. На времето в един набор бяха примерно един двама добри. За набор примерно. Както примерно Мичо беше още един клас, бех един Джери в моят набор. Сега гледам ги всички си подават, бе. Браво, имаш напредък. Всички могат да я подават и играят. Това е задължително просто. Аз направо се очудих. Е, това не е противоречи ли като цяло с недостига на млади хора и мислите, че това се държи на консервативната политика на клуба, която се знае, че е по принцип доста консервативна. Целият проблем в България, не само в нашия квартал, че няма игрища. На времето, ако, както на Запад, ако тук може да се тренира на армията, но не може, ще има поне 4-5 футболисти да играе в армията. Само че е такива деца, примерно на 7-8 години, могат ли да отидат, защото от бех Валенски род на ЦСКА-то, да отидат тренират на червено знаме. Знаете какво е? Болевар Клей, автобуси, другите на Гирена. Не може, далече беше. Но ако всеки може да си играе в квартала, да има някакви такива игрища, тогава ще стане друго. Затова спорт няма да има нито, защото няма база. Благодаря ви, господин Колев, че направихте една страхотна база. Само че още трябва да има много такива бази. Тази база не стига, тя е далече. Има Прошко, обещава. Прошко, обещава. Тук децата играят. Благодаря ви на вас, господине. Един от младата вълна в Лозенец Юнайтед. Младе се пак вече 34 да стоят сериозна възраст. Той са футсал футболист. Искам да кажа първо, с празника, честито на всички възначани, голям успех, голям клуб, голяма мечта за мен основно. Това е наистина една мечта за мен, защото си спомням първия момент, който бях в залата и гледах долу всички тези наградени футболисти.
си спомням, че веднага си пожелах да играя в такъв отбор, в този отбор. Не само заради това, че съм подрознан да си обичам квартал отбор. Не само заради червения цвят на екипите. Малко провокация, като изкарите. Тя задължително, защото е постоянно провокация. И тази мечта, смея да кажа, че се сбъдна една малкото мечта, която се сбъдна. Може би в този тежък живот на нашата българите цяло. Но аз съм много доволен, въпреки всички воля, препятствия, травми, болки. И да, с една сбъдната мечта, която въпреки всички жертви, с радост бих и живял много, аз съм много доволен. Въпреки че постигнахме върха, към който се стремяхме, въпреки болката, бута, кръвта, всичките обиди, сумни на терена, по време на всички мачове, това е едно изправедливо изживяване, което с радост бих живял отново. Бих дал всички тези, бих жертвал всички тези емоции и моменти за велики моменти с кого. Благодаря, Лозенец Юнайтед. Човека така с едно от най-големите сърца. И на терена извън него Явор Поптошев. С подпирате ли се на мен? Така. С един обикновен въпрос с два отговора. Да. Вашият най-щастлив и вашият най-нещастлив футбол в момент с отборно национално. Труден въпрос, но какво ви изниква така? Нещастен момент като цяло надали съм имал, но се сещам за един момент. Един втори полуфинал с Бистрица, един червен картон от международната съди Кайлонка. Това ми изниква като така долен момент. Въпреки добра игра и от моя страна добра игра, взимам червен картон. Може би да заслужавам сега от дистанция на времето, вече заслужавам. Но при игране това ми е тъжен момент. Ние се хвърли, защото губиме, де факто това е при един на една победа и трети матч играем, трети матч за посилване на финал. Те след това биха, да, след това биха там много финал и страшни шампиони. Това е тъжен момент. А щастливи и страшно много. Всичките Холандии, без изключение са щастливи, всичките Варни без изключение са щастливи, всичко е щастливо. Няма, нали, привилегия, че играме в Лозенец Юнайтед. Супер хубаво нещо и има страшно много хора за нас, които страшно се кефат. Аз съм виждал в някакви наши фенове, които дали много близки или не толкова близко, но хора някаква истинска тъга в очите след някакви загуби, нали, някаква искрена радост в очите им, такива сълзи или някакви сълзи на радост, което е супер готино. Супер готино и винаги съм се опитал да давам абсолютно всичко, което съм си. И така, супер, нали, всички са ми много добри приятели. По-хубаво нещо от това да си. За мен лично смятам, че това и това трябваше да бъде казано днес от всички, че е много по-стойностно да играеш за Лозенец Юнайтед, колкото матч ще играеш. Ако че са 100 000 паунда на седмица, да ми благодарят и за тези 100 000 паунда, ще попаш някакво мисло там на разврат. Нали, някакви спънци всичко това, някакви пари разточиха. Тук е истина, като играеш със сърцето си, тук не мислиш за парите. Тук си с всеки съборник приятел, подават си ръка. Тук е истината. Много по-добре да играеш за Лозенец Юнайтед, отколкото за мач Юнайтед. И това ми го подсказа Юлиан Вербов, наречен Врачански. Господин Врачански. Наречен от най-добрия си приятел, господин Врачански. Беше на възстоп, защото тук стана официално, ние сме си ние. И още нещо не беше казано. Че каквото и да говорим за Лозенец Юнайтед, за футбола, нали ние сме супер добри, това и футбола. Има един футболист на Лозенец Юнайтед, който е футболист на миналия век, на този век. За мен е на Лозенец Юнайтед, той ще стане футболист на следващите 2-3 века поне. Най-добър, без никаква конкуренция,
никой не може да се доближи до него, и това не беше казано, е Радмил Мичо Петров и това, съм сигурен, че ще се съгласат тук с мене, не знам дали някой го е споменал до сега от отбора, всички от отбора, плюс всички, които са вътре, без никой да се замисля, ще го потвърди. Един матч да е гледал, това ще се потвърди, това трябва ще бъде казано. Що е важно, нали, всички сме били, имало е добри си, аз съм бил добър, някой мач най-добър след Чори, примерно след Киро, това вчера, Джекичка, си най-добър, но като цяло има един човек, който не мога да го сбъркаш. И това е Мичо, което трябваше да спомена. Вече е някакви. Ти го спомена? Аз го спомена тук на вече на пиано, и на това няма церемония, официалност, няма сигурите на прожекторите, на пречекнеш. И така, нещо друго, ако искаш да се интересуваш. И още нещо, което пропускам. Което пропускам, споменайки Мичо. Аз ако ме пита някой, има ли някой фен, който да каже, че така най-милее, най-го боли и най-обича отбора? Аз ще веднага ще посоча неговата съпруга Надежда Клинчева и рекол, архитект. Веднага ще, защото нея съм виждал да плаче неведнъж и съм виждал и със сълзи от радост. И ние не знаеме като странични хора за нейната история, като фен, какво се крие за този матч, дали е било сълзите на нещастие или сълзите нещастие, ние не знаем за те, тя, при това тя си изяла пръстите по време на матча, нали, накрая за те има цяла история. Това е човек, който ми сочи, който с цялото сърце милее. Тя казва, че от Левски, примерно от Челси, но аз съм сигурен, че тя милее най-много, като за футболен отбор, за Лозен Национал, нищо не може да я разчувства така и такива чувства. Убиха Радмил Мичо Петров задължително, но след него Надежда Клинчева, хора, като станаха всяка, а трябваше да бъде споменати. Сега то не може да споменеш па и всички, защото всички сме дали, аз съм давал, Весо е давал, всички сме давали. Но трябваше да ги споменате. Кажи нещо друго. 30 годишни. Да. Така с няколко думи, само ако мога едно-две изречение. Бъдещето така как виждате. Чуха се някои неща за младите, за... Хем имало млади, хем нямало. Хем имало, хем нямало. Така, според вас. И това е проблем с целия спорт, ние тук някакви идеи да ги читаме. Не, абстрахираме се от целия спорт, защото Лозенец Юнайтед, нали, не е отражение на спортния живот в България. Недостатъчно. Как седи на локална така основа? На локална почва нещата не са да добре. Трябва някаква помощ, трябва от някъде да се поде ръка, но си мисля, че ние вътрешен в клуба можем да излъчим така достатъчно интелигентни хора, има които да измислят начин. Тук се оказва, че новия кмет на Лозенец е човек, който е свързан с нас, виждал ни е, знае ни, знае, че сме абсолютно с чиста цел. Той предишния ни знаеше. Предишния ни знаеше, но беше друго. Сега той е млад човек, който това... И плюс това, не говориме тук, той да дойде и да даде някакви пари, нали, нещо да трябва да се случи. Говориме ние първо тук да видим какво точно да поискаме, как да се случи така, че да се направи някаква площадка, на която ние да можем да играем. Която деца вика тези хора да почнем да тренираме някакви деца. Че някои от кадрите... И много ми бих откликнали всички, да. Да. Могат да се вземат с някаква менеджерска нещо. Абсолютно има потенциал, абсолютно има потенциал. И не говорим за това, говорим да се привлекат някакви деца. Представ, че дойдат и по-големите хора. По-големите младежи, примерно 15-16 годишни, които могат да влезат в отбора, как ти кажеш да продължи. Защото сега пръсваме 20 годишна, не е малко. Дали сме много, ето ги моите четири. Те са млади още. Още, трябва ни още. Не става само с тях. Дюша, може би искате. Дюша. Аз като шеф... Нека тя да каже. Ако може, има млади хора. Трябва още. 20 години са. Да, безспорно трябва още. Не да закрием. Няма да закрием никой. Няма да закрием. Никой няма да закрием. Идват хора. Вътре си имат всичко продължава. Дюша мога да е фокс, ама продължава. Който момче, дай Боже. Има колкото искате. Точно. Точно пред нас няколко думи да кажат най-младите хора. Аз мога се тръза от позицията на шеф на детско юнска школа. Да ме удостоверявам позицията на Русикочев Лески. Това съм Русикочев. И Евгений Тодоров. Да, това е мой пряк починение. Да, бе, курво. Какво си е, курво? Аз към всички един въпрос задавам, ако може и вие няколко думи. До момента най-щастливия и най-тъжния момент
Моят даже момент е 2009 година, когато в Холандия на финал срещу отбор, интернационален отбор. Случва на финала изпуснах дуспа, аз бих начал ще дуспа, което отговорност. Въпреки, че някои по-опитни хора от мен на финала предпочетаха да наблюдават мене. Прехвърлих отговорността върху младите. Ако трябва да се младите, някой няма да казвам. Но няма аз пех отговорността, Футболистна година, да, футболистна година. Стрелях от така наречен 11 метров удар. Това е на мапа. Да, бе, аз пех стане 5-6. Точно от глобката, тъй като моето предварително решение, бе да целят с глобката, за да не спасем удара. На всеки се случва спокойно. Нека да обясня пред... Да, няма какво да обясняваш. Нека да обясня пред бълшеството журналисти, дошли специално заради вас, Буши. Добре, заповядай. И тъй като реших удара ми да не спася, той нищо не да остана на спасението. Това е с глобката. И оцелих буквално с глобката. Ема не в градата, вътре във вратата. Ти добре знаеш. Аз знам, защото аз се скрих като мишок. Да, ти. Аз го намекнах, пред камера. Ема виж, една година след това ставаш. Но знаеш, една година съм ръкал нас. Така. Чакай малко сега. Господин Тодоров, вашия най-тъжен момент. Не, аз тъжен момент няма. Няма. Мисля, че момент не всичко. Тъжа няма, защото за него се е факт, че игра в Олден. Трябва това е връзка на живота. Не, смисъл, тъжен момент е това, че игра с този човек до мен. Аз нещото мога кажа, че стига за моя най-тъжен момент. Най-тъжен момент предстои. Това е един всеки ден. Това е тъжен момент. Всеки ден да се справя с тия момчета. Това е един тъжен момент. Цял живот имам тъжен момент да се справя с тази до мен. Моля? Най-щастливия момент, по обратен път. Значи, когато дебютирах за този отбор, това беше моето. Когато дебютирах с гол, а не като тебе от Трепко. Иска само да мета нещо, което, понеже аз съм голям. А той като дебютира, жут картон, курво. Може и за една секунда сега. Аз беше, искам нещо да кажа, когато я се говори пред камерата. Да, аз подели, слушаме те. Слушаме те, успокои се, слушаме те. Значи, никой не учете моето, никой не учете слушането на тази тържествена церемония, че аз, никой не отбеляза, че аз съм най-младият дебютант в историята на 20-годишната история на Лозен Сонет. Никой не го чуете това. Естествено няма да се обида. С факти говори. Естествено няма да се обида, защото не съм дати. Но аз дебютирах на 16 години и половина. Такъв случай дори няма и при капитана. Дни часове нямаше. Да, това беше дни преди да върши 17. Май месец. Значи това е... Май месец, 16 години. Няма, за мен нямаше награда. Това не е от почетен отър. Бодо ми, вие сте най-големия. Но... Нямам думи за вас. Въпреки това, аз винаги ще носа идеята в мен, както виждате съм с фланелката. С нея ще бъда до края. Какво уникално интервюто, леко. ФК Лозенски. Просто съм коректен. Аз съм, така да го кажа, Лозенския Полс Голс. Какво ще кажете за старите кучета? Не трябва ли да укричат на пирона да дадат на млази? Да, със сигурност, да, това е наложително от няколко година сам. Евгений Поптоше в кадър, Не трябва ли да някакво се заде път на младите таланти? До кога едни същи муцони искам да Вие сте прав и това е наложително някакво година сам. Води се дискусия по този въпрос. Не, аз не искам дискусия, аз искам отновяване на отбора. Изказват се мнения от най-различни гледни точки. Не, аз искам младите да вземат властта. Не, младите в момента са в бокса. Младите са в бокса. Дай Боже. Има още трябващи хора около и в клуба. Но направим преврат. Че се нуждаем от преврат. Преврат. Аз съм зад вас, момчета. Преврат. Трябва преврат. Кирил Иванов. Както няколко пъти се спомена, вечния голмайстор, така двигателя, мога да кажа, през всичките години за Лозенец Юнайтед. С един въпрос с две подточки. Нашия най-щастлив и най-тъжен момент с отбора през всичките тези години. 20. Господин Колев, вие много ме затруднявате с този въпрос. Знам, че е много труден. Всички се затрудняват. Затрудняват се. Все пак казвам от първия до последния ваш отбор. 20 години. Да започна с първия въпрос. Най-трудният ли най... Най-щастливи. От съвсем мигове с този взгляд имам много. Хиляди.
то веднага, който изпъква в съзнанието ми, е, може би, 2002 година голам да срещу. Така, Груншвалбе. Тези хора, които толкова за ние бяха причинили, една минута при края на матча губихме 1-0, защото домакините, след великолепен пас на Радомир Петров, успяха да изравнят на празна врата, когато ставаха секунди до края на матча. Явор Поптошев ритна топката, вратаря изби, отидах, притичах до нея, копнах, тя мина през краката на вратаря и влезе, може би, милиметър за голлинията. Това за мен беше едно лично отплащение и може би това е най-щастливия ми миг в кариерата ми на футболиста, който изпъква в момента. Обиколих целият терен, всички бяха върху мене. Това не мога да се опиша с думи, това, което съм преживял. Нещастни мигове, за съжаление, в съзнанието ми изпъкват много. Ще спомена само някакво. Първи от тях е грозната, недопустима Месо! И отвратителна загуба. А най-добрия футболист на Лондон Юнайтед, няма ли да го интервюирам? Отвратителен момент, който се случи не само на мене, но на целия Лондон, в така наречените преходни времена. Когато водехме 7-5, 7 минути след края на новото време, срещу гола на Искър. И може би заради времето на онези години, заради утрешните времена, беше допуснато да играме 7 или 9 минути повече, да завършим на равно разговорно отрасли. Тогава цял Лозен разплака, може би, една седмица след. Това беше един от най-отвратителните моменти. Има още един-два. Велико Търново от 7 на 1, че падна, помниш? Това също е от 7 на 1. Невероятно гадните моменти, но помниш шмотни. От 7 на 1 затулихме, ревахме като малки деца. Един в Холандия. Недопустимо. Последната секунда на матча бе допуснато да ни бъде изпълнен фаул 3 пъти. И на трети път топката влезе и е с толкова отпад. Това аз, Владислав Горкиев, не помня, че по мисля, защото чувам да ревахам като това. И последният ми кошмарен момент, доколкото се спомняме, тогава имах аз определена вина. Полуфинал с Арес играх. При 1-0 изпуска гол на празна врата. Те ни обърнаха до 2 на 1. Последната секунда израви. И още един спорт. Финал с Писърс. Невероятен матч, може би, това е силните в историята на Лондон Юнайтед. 2002 година. Престъпно съдейство на Илонка Джалева. Искам да споделя. Матча е... Има да видим в архивите на клуба. Който при равен резултат Андреан Димитров е способен да успа. Може би цял Лондон беше в салата. Изпусна неговото отроче на финала. Аз си спомням тази. Да, с това съм изпомнените. Горчевината в момента изпъква повече, отколкото великите моменти, които не са малко. Това е, което мога да изпълня. Леко съм се понапил, но ще ме разберете. Благодаря. Много. Да. Пламен Божидаров. За неговата всеотдайност, за неговата професионална работа, за неговия перфекционизъм и за всичко това, което не успя да спомена там, искам да го кажа. За всичко, с което е помогнал, Лозен Юнайтед да се развие като такава институция. Защото Лозен Юнайтед е институция, най-стария футзал в България, който днес често е. Благодаря му. Той е жертва доста, все пак той разписа на страна. Велик кадър на българския футзал и спомага много за евалюиране и евалюиране на този спорт в България. Това е без да звучи като комплимент, просто искам да го изкажа като един
деятел на футсала в България. Това е, благодаря ви, за мен беше чест и удоволствие да съм събеседник. Благодаря и аз.